Ако искаш да се подмладиш, една чаша вино от 150 мл ти е много по-полезна, има много повече резвератрол в нея, отколкото ако излезеш 1 кг червено грозд, защото той идва и с захар, и с тегло, и с други неща. Знаем всички, че алкохола се разтваря и във вода, и в мазнини, т.е. дава възможност на черния дроб да се почисти от мазнините през жлъчния канал, да изхвърли ненужните такива в червата и оттам съответно да се освободим от тях. Но ако са повече, фокусът на черния дроб става изключително и само да произвежда алкохолна дехидрогеназа, защото не може алкохол да пътува в кръвния поток и затова виждаме съответно страничните ефекти, губене на равновесие, губене на съзнание, катастрофи съответно по пътищата и катастрофи, ходейки по тротуара. Когато черният дроб е зает с това да се бори с алкохола, той метаболизма, ще го кажа най-просто, се променя по такъв начин, че калориите, които сме поели чрез храната, ние не ги асимилираме, ги натрупваме, набързо ги правим на мазнини и съответно, докато сме пияни, ние дебелеем.